Една от най-чаровните млади дами в шоуто очаква срещата с журито и с най-голямото предизвикателство в своя живот. Първо правило това Здрасти. Здравейте. Здрасти, Мила. Здрасти. Ние няма как да се преструваме, че не те познаваме. Няма как. Няма как да го изиграем, Мила. Извинявай, как се казваш? Мила. А как е фамилното ти име? Роберт. Ти да не си случайно дъщеря на известния баскетболист Роберт Гергов и на още по-известната певица Ваня Щерева? Уви, да. Изненадайте се, де! Уви. Изненадайте се! Мила, толкова се радваме да те видим на тази сцена. Това, че си се престрашила най-накрая е много приятно. Здравейте, аз съм Мила на 16 от София и се явих на кастинг за X-Factor напълно случайно. И сега съм тук, защото ми извъннаха и си седя на този мек килим и на китарата ми и ми е доста добре с моите приятелки. Горе-долу свира на китара и горе-долу пея. От 2 години свира по улицата и ми е изключително забавно да си изкарвам парите сама. Наскоро имах няколко участия, които просто дойдоха от ясно небе, изключително странно, но ми беше много приятно. Като свира си представям любими хора и неща, които обичам в този свят. И така, това ми помага да се успокоявам. Никак не се притеснявам, защото съм доста спокоен човек и каквото става, то ще си стане. Лека нощ. Какво си ни избрала за днес? Ще изсвиря на Крис Айзък Wicked Game. Успех! Благодаря. The world was on fire and no one can save me but you. This strange what desire would make foolish people do. I never dreamt that I'd meet somebody like you. I never dreamt that I'd need somebody like you. And I don't wanna fall in love. In my heart, I don't wanna fall in love with you. What a wicked game you play. Make me feel this way. What a wicked thing to do, to let me dream of you. What a wicked thing to say, you never felt this way. What a wicked thing to do, to let me dream of you. And I don't wanna fall in love. And I don't wanna fall in love. And I don't want to fall in love. The world was on fire and no one can save me but you. It's strange what desire would make foolish people do. I never dreamt that I'd love somebody like you. And I never dreamt that I'd lose somebody like you. And I don't wanna fall in love. And nobody loves no one. Благодаря. Мила, това, което истински ме впечатли в теб, че ти си дала своя образ, свое звучене, своя емоция. Това страшно много ми допадна на мен. Ти ни държа през цялото време. Ти изигра и натовари почти всяка дума. Ти го направи така интересно. Мила, цял ден те чакам да дойдеш. Благодаря ти, че дойде. Ти имаш X-Factor 100% във всяка една посока и аз те искам в моя отбор. Мила, аз се чувствах като на концерт на много голям завършен изпълнител, за който съм си купил много скъп билет. Къде?
И аз мисля, че трябва единствено и само да гласуваме. От мен имаш да. Огромно най-голямото да на света за теб. И понеже съм почти сигурен, че Саня ще даде по-голямо от дато на Мария, аз ще кажа първо, че имаш и моето да. Добре. Мисля, че си една от тези, които се явиха на X Factor, която най-много си заслужава 4-те дата. Продължаваш натам. Браво, Мила! Браво, Мила! Мила покори всички с чар, непринудено поведение и талант.